минаш от за политика и економика, телевизия Европа, радио Европа, новините. Сега съм Кузман Илиев. Моят съводещ господин Владимир Сиркаров ще бъде заедно с нас в вторник на гости в предаването, в тази част на предаването. Гостува господин Христо Гаджев, депутат от ГЕРБ. Добре. Господин Христо Промов, народен представител от БСП за България. Добре дошли, господа. Добре, заварили. На финала на тежкият политически сезон, изключително обострено напрежение. Вчера видяхме и в парламента много емоции, много тежки думи. В крайна сметка, има ли за какво да се притесняваме по отношение на законодателния процес вследствие на тези персонални понякога сблъсъци или не? Да почнем така една генерална оценка на това, което се случваше до сега, за да можем едно по едно да видим какво точно важно се случи в парламента, което ще касае и българските граждани. Моята оценка е, че това беше поредния парламентарен сезон, в който скандалите изобилстваха. Те бяха създадени основно от управляващата коалиция в разговорите, разправите помежду им. И то забележете не в спорове политически, във връзка с някакъв политически проблеми и въпрос, примерно, дали да помогнем по... дали има средства да помогнем на младежите, примерно, или на самотните майки или така нататък. Тук споровете бяха на кой олигарх по-напред да угодим, да му защитим интереси и така нататък. И, както ви казах, това според нас не е конструктивен политически дебат. Опозицията от ваша страна също беше доста активна в, да кажем, в тази цялата риторика и в този начин така, направене така на политическо. И това, и това е гордост за нас, защото една опозиция, това е работата. Сега нищо друго не може да направи опозицията, като законодателство имам предвид. Политическата алгебра, тя е ясна. Там основната аксиома е, че в парламента се случва това, което определи управляващото мнозинство. Господин Гаджев, съгласен сте, че в управляващата коалиция вие правите напрежението, защото... Това е един вид трактовка, на която е характерна за опозицията по принцип. Колкото до напрежение в коалицията, по принцип при нас единствено е сблъсък на идеи. Ние имаме една ясна управленска програма, една ясна споразумение между ГЕРБ и Обединени патриоти относно основните принципи, които искаме да реализираме по време на мандата. И ние работим по тези законодателни промени. Колкото до и изкуствено създадени скандали от страна на опозицията, и от в крайна сметка парламентът е арена за сблъсък на идеи и на дебат. Така че винаги оттам излизат и основните дебат, разговори. Въпросът, разбира се, да не се регистрира високия, да не се преминава. Дебата нека, както започнах, да бъде на политически, по политически принципни въпроси. Сега дебата на кой олигар да угодим, не политически дебат и предполагам, ГЕРБ такъв дебат не е водила никога. ГЕРБ винаги води дебат на тема ясни параметри и ясни политики. Разбирам, включително и с, че с, това не е записано. Предполагам темата, която визирате, с ветото на президента. В крайна сметка ние се координирахме и по-скоро последвахме решението на комисията по икономически въпроси, впрочем председателствано от БСП. Впрочем, ако видите самата стенограма от комисията по време на разглеждането на промените в закона за приватизация, там няма нито един глас, нито от БСП, против въпросните промени. Тоест, замълчали си ли са го пропуснали? Включително по време на зала също нямаше гласове против. Разбира се, след ветото на президента трябва да уточним, че имаше един консенсус между всички партии. Нека да държим все пак и момента, когато постигаме съгласие между всички. Аз все пак, тъй като не съм страничен наблюдател, ще обясня за ситуацията в икономическа комисия, защото съм неин член. Но преди това исках просто да вметна, че вероятно в шумно прокламираната 4-годишна програма за управление на това правителство, не знам къде сте записали промените в закона за приватизацията, но няма значение, това са такива древни въпроси, които минават между другото. Основната промена в закона за приватизацията беше създаването на електронна платформа за продажба на държавни имоти. Точно така. И аз затова ние сме против методите на работа на това управление, защото под благовидната форма на създаване, специално за този закон, благовидната форма за създаване на електронен портал, на който да се качват всичките обекти, имоти и така нататък, които подлежат на приватизация с цел прозрачност и така нататък, в приходни заключителни разпоредби се вкарват тези текстове, които взривиха обществото. Мога да дам примери от днес. Мина също един такъв закон на първо четене. Става въпрос
за закона за опазване на околната среда, който в основната част на закона се предвиждат облекчения във връзка с издаване на разрешителни по ОВОС, във връзка с инвестиционни проекти и така нататък. И в преходни и заключителни разпоредби се предлагат текстове, които касаят закона за водите и още 3-4 закона, като там основно в закона за водите са необходими много промени. Това касаят вододайните зони и така нататък. Аз имам чувство, че и тук по някакъв начин се крие някакъв лобистки интерес. Не мога да се ориентирам точно какъв там, това е един вид, но съм почти убеден, че е така. Мисълта ми беше, че това сметка, е начина на работа. Консенсус за ветото обаче, не е ли това добре за въобще демократичния дебат? Някъде, ако примерно има несъгласие, събирате се, говорите. Защото очевидно е имало и замълчаване от страна и на и на опозицията в някакви по-предходни етапи, стига се до някакъв проблем и се съгласявате накрая, че нещо не е правилно. Аз съм съгласен с това, че ние трябва да постигаме политическо съгласие, но не по този начин. Не да го пуснем. Ако мине, пък сега като стана шум в обществото, като президента наложи вето, тогава да го върнем. Искам да се върна на упрека за икономическа комисия, защото все пак аз самия в икономическа комисия първо съм се изказал против този закон и второ съм гласувал против и това обществена информация, която... А тогава защо го няма на комисията? Може да се провери и да се види. Сега, аз съм сигурен как съм гласувал. Добре, кажете за една... Четох стенограната на комисията и не видях въобще дебати по темата. Едно просто председателя на комисията е съкратил тази част от между дебатите. Другото, освен стенограмата, имаше и много медии, защото това е интересна тема още, когато обсъждахме въпроса по време на заседание на икономическата комисия. И може би може да се види и в видеото на медиите, така че аз извинявайте, но да. Все пак позволете ми да вярвам на ушите си и на това, което съм казал. Това е хубаво да имаме и двете гледни точки, разбира се, за да можем да имаме този дебат. Истанбулската конвенция, отдъхнаха ли си българските депутати от това, че няма да влизат в този сложен ребус, да го разрешат? Конституционен съд просто каза не. В крайна сметка Конституционният съд беше сезиран от народни представители от ГЕРБ. Ние съвсем навременно сезирахме, за да имаме ясна и категорична оценка дали конвенцията противоречи на основния ни закон или не. След решението на Конституционния съд, разбира се, ние ще се съобразим с него, но нека да кажем, че основната задача на ГЕРБ и основният ни ангажимент е единствено в постигане на максимална защита на семействата, на децата в риск и на жените, които биха могли да бъдат, или въобще на половинките, които могат да бъдат обект на домашно насилие. Проблемът с домашното насилие е голям и наистина трябва да го адресирам. И нека да говорим за този основен проблем – домашното насилие. Това трябва да се промени. Беше изместен акцента някакси към неща, които... Защото от началото на годината, за съжаление, продължава да има много случаи на жертви на домашно насилие, включително говоря за смъртни случаи. И това е нещо, което наистина цялото общество трябва да бъде много по-ангажирано, за да може да го преодолее. Като казахме, нека да не говорим само за сблъсъците, ако искате и за консенсуса. Консенсус и по модернизацията на българската армия, която очевидно е належал въпрос. БСП също в този кораб. Все пак да кажа аз няколко думи. Добре, за Истанбулската конвенция, защото ние наистина бяхме подложени на огромен натиск и от свои, и от чужди по темата Истанбулска говорите конвенция. Говорите за ПЕС от свои. Да, и от партията на европейските социалисти, и от тук много неправителствени организации, които под една или друга форма оказваха доста сериозен натиск в работата и в позицията, която ние имахме като партия, но за нас наистина това беше едва ли не цивилизационен въпрос, така че и за нас това решение на Конституционния съд е до голяма степен едно облекчение за нас като народни представители, изобщо като партия, така че слава Богу, получи се това относно политическото съгласие във връзка дори с Истанбулската конвенция. Ако си спомняте, когато бяха сериозните дебати в Народното събрание, тогава предложихме на министър-председателя и на управляващото мнозинство пак една декларация гласувана от Народното събрание, която е против приемане на Истанбулската конвенция. Протягахме ръка на управляващото мнозинство, защото ние сме наясно, че в Европейската комисия, в Европейския съвет, в парламент, със сигурност министър-председателя също е подложен на сериозен натиск. И ние бяхме подали конструктивно ръка да се приеме
това от Народното събрание като документ, както това стана онзи ден по въпроса с миграцията и бежанците, така че господин Борисов да отиде и да каже да, аз може да искам, но Народното събрание ми е забранило. Има един малък нюанс, че всъщност става въпрос за документ, който подлежи на ратификация или не. Тоест Народното събрание, ако се произнесе, то трябва или да ратифицира, или да не ратифицира въпросния документ. Декларация, че няма да се приеме, все едно да декорираме, че няма да приемем някой закон. Това е малък нонсенс. Но нека да направим едно уточнение, за пак говорим за документ на Съвета на Европа. Не документ на Европейския съюз, или документ на Европейската комисия или Европейския парламент. Защото в много голяма част от дебата това се вкара като едва ли не като документ на Европейския съюз, което се използва чисто за прокарване на антиевропейски настроения, как едва ли не от Европейския съюз, комисия и така нататък ни натискат да го приемем. В крайна сметка говорим за документ на Съвета на Европа, което е съвсем различна институция в Европа. Точно така и в рамките на тези 47 членове. Ние като ние не сме по-малко европейци, нито от германци, нито от французи, нито от който и да било друг в Европейския съюз. Не е ли това най-лесният вариант? Обръща се към Конституционния съд, който решава дали това е конституционно съобразно и се решава въпроса. В крайна сметка това е печеливши за България вариант. Така че да, и в крайна сметка имаме този орган и се допитваме до него, което. Но пак една от основните ни задачи, точно да търсим едно разбиране, едно разбирателство за постигане точно на консенсус. Правилно беше посочена и темата с декларацията за миграцията. Или по-скоро за приемане на връщащи се бежанци. Едно от нещата, които първоначално беше като инициатива и в темата за разискване на БСП, беше едва ли не да се вкара правителство, че иска да връща бежанци, което не е така и така позиция никога не е била защитавана от България. Само, че първоначалната ваша позиция беше в този дух и ние за това сме съгласни, нашата позиция винаги е била, че не приемаме... Усилихме тезата на БСП във връзка и с задължаване на правителството да не подписва двустранни споразумения. Но правителството не е тръгнало да подписва двустранни споразумения, за да бъде задължавано. Както и до 30 септември да направи предложение за промени в Дъблинското споразумение, защото България е една от четирите европейски държави, наравно с Гърция и Испания, които сме първа... Италия, които сме първа държава, от която проникват бежанците. Дъблинското споразумение, както знаете, гласи, че трябва да се връщат там, откъдето са... Впрочем, реформата на Дъблинското споразумение беше една основна част от работата по време на председателството. Сега тук трябва да кажем, че самото Дъблинско споразумение или по-скоро реформата в него е зациклило още от 2017 година между предложение между Европейския парламент и Европейската комисия. Основна работа по време на председателство беше точно да се намери диалог между тях в рамките на триалога, разбира се, за да може да се намери ясно решение как да продължи реформата на Дъблин. Това, което направи правителството, беше създаването на така наречената работна група СКИФА с представители на всички държави, за да се изгради нова система въобще за прием на бежанци в България. Това е нещо, което беше поставено и по време на неформалния и неформалния съвет. И това беше нещо, което и до ден днешен седи на масата. Предложенията, които България направи, са голяма част приети на последния Европейски съвет на министрите. На държавните ръководители от Европейския съюз. Така че наистина в България много активно работи точно за реформа в Дъблин. Но тук трябва да се постигне консенсус между всичките. Факт е обаче, че институционално различно успяхте да постигнете консенсус и законодателите действително дадахте този лост на българския премьер-министър на изпълнителната власт, да може винаги да каже аз ще се обърна към парламента като върховен съдебен. Казва, че сте имали координация. Точно това искахме. То не е координация. Разбиране за интересите на България. Има въпроси, които са важни за България и там не трябва да. И това е едно доказателство, че ние не сме постоянно опозиция, която се кара, която е негативно настроена. Значи, по въпроси принципно важни за България, ние винаги сме подкрепили. Когато виждаме лобистки закони, защита на интереси на олигарци и така нататък, които са в ущърб на националния интерес, в ущърб на българите, тогава извинявайте, но не може да се научим. Или по-скоро в опит да се направи скандал, как едва ли на правителството ще приема бежанци, най-накрая ясно беше казано и от парламент, и от Министерски съвет, че такова нещо няма и няма да се случва. Факта обаче, че хората, тези неща, които имате консенсус за тях, които са фундаментално важни, които се пропускат за това, че в крайна сметка законодателя е бил абсолютно
на едно мнение, не се коментира толкова, винаги се гледа скандала. Това не може. И ние като медии може би също засилваме този процес. В обществото скандала винаги продава. Точно. Защото сега, както преди малко коментирахме, и за модернизацията на армията също. БСП също се съгласиха. Отстъпихме. Да, имахме, имахме решение на конгреса, което там беше заложено, че не може да се съгласим на 2% от БВП за отбрана и така нататък. Събра се Националния съвет, тази тема беше точка 1 в дневния ред, обсъди се за, против, имаше мнение, защото при нас наистина има винаги сериозни дискусии и в крайна сметка стигнахме до това решение, в което... Как да, и ние бяхме благодарни и неведнъж сме го казвали за градацията или по-скоро в порасването на, на решението на, на БСП, защото е реално в рамките на една седмица от твърдо против, успяха все пак да, да решат да подкрепят модернизацията. За разлика от 2016 година, когато гласуваха против. В крайна сметка, ще случи тази модернизация, ако кажем така, като така, че се надявам наистина да, да продължи тази подкрепа, да бъде не само на гласуване, а наистина и на, на идеи, на целенасочена работа, защото за да, за да се случи модернизация на армията, това е дългосрочен процес в рамките на повече от едно правителство. Конкретно тези, тези проекти биха обхващали мандатите на 3-4 правителства. Трябва да има наистина национален консенсус, че това е необходимо, за да може наистина да се случи. Господин Гаджев, господин Промов, благодаря ви, че сте тук и че имаме възможност и двете гледни точки да ги видим. Лявата и дясната, грубо казвам. Разбира се, има и патриоти и така нататък. А покрай летище София в парламента, покрай дебата за това дали трябва да има концесия, се видя различното между дясното и лявото най-общо. Това може да се коментира, разбира се, в светлината на виза за България на, на, на БСП с доста повече държава в икономиката. Нека тук да чуем реално и позициите пак отново, лявата и дясната, за това дали трябва да има концесии, повече пазар в някои сектори, повече сектори, или държавата трябва да се намесва повече. Това би било интересно, може да се хванем за концесията. Ако тръгнем от летище, от концесията на летище София, там се чух няколко много блъскащи се и противоречащи идеи, включително от, от страна на, на опозицията. От една страна хем летището трябва да се развива, хем ако може въобще да няма полети на него, защото пречи ли на шума. Имаше и такива, такива изказвания. Това е сериозно. Имаше такива изказвания, даже аз участвах в дебата в, в тази тема. Едно на ръка. Второ, развитието на намаляването на тежестта върху бизнеса, намаляването на административните пречки за правенето на бизнес е една от основните задачи на, на правителството. Ето даже и в последните няколко месеца се мина към премахване на много документи, които се изискваха на хартия от страна на бизнеса, което вече не е необходимо. Преминаването на, на електронни, за електронни обществени поръчки, на електронната платформа, която говорихме в момента за продажби. Цифровизирането на икономиката е изключително важно в това отношение. Да не говорим, че колкото държавата трябва да е регулатор на, но трябва да е без, безпристрастен регулатор на, на отношенията в бизнеса и да дава ясни предвидима среда. Не да дейно да участват така ли в някои сектори, то да стопански живот има конкретно, преди не говорим тук после за невърлични. Моята тезичка ще бъде да, много кратка. Кажете. Кой е този концесионер и за какво се хваща един концесионер, за каквото и да е, дали е за летище, дали е за някакъв друг обект? Каква е неговата цел? Да спечели пари. Печалба, да. Това е единствената цел. Е, какво пречи на държавата България да ги спечели тези пари, за да може после да ги разпределя? Малкото това е обществен разход, който може да се пренасочи в други сфери. Така че идеята ми беше, че облегчаването на бизнеса, да, така е, облегчаването на бизнеса не значи подаряването на бизнес на някой. Абсолютно не значи за подаряване на бизнес, става въпрос за ясни правила. Тук е политическия въпрос и лявото и дясното, което вие може би сте хванали. Ще ви дам пример с летищата, само че с двете летища, Софийското и Пловдивското. Това, което беше договор за Пловдивското летище, този китайски инвеститор, който наистина беше, според мен, един сериозен инвеститор с сериозни инвестиционни намерения и така нататък. В такъв случай, лично аз съм съгласен, но в случай, защото там летището в Пловдив е остаряло, амортизирано, има нужда трябва от сериозни инвестиции. Трябва да се направи инвестиция. Тогава аз съм съгласен, че идва, идва чужди инвеститор, инвестира една сериозна сума с сума пари, което не коства нищо на държавата и започва да изкарва. Докато Софийското летище, държавата е наляла милиони,
построила е модерно летище. Въпросът е дали може да се направи още по-добре от частен оператор, а държавата да си взима концесионните такси. И да го дадеш на някой частник, за да кажеш всички летища в Европа. Даже всички летища в Европа се управляват от частни компании и до момента се управляват добре. Едно на ръка. Второ, печалбите, които се очертават за летище София от концесията, са пъти по-големи, отколкото в момента. Спестява инвестиция от страна на държавата. Защо се управлява добре? Защото това означава, че като се управляват... За периода на концесията, разходите, които държавата би правила в летището, вече остават за концесионера. Концесионните такси, които се събират, и парите, които ще останат, са за много повече печалба. Това е чиста печалба за държавата, е много по-голям. Нека да видим как ще проведе концесията и какви условия ще представят концесионерите. Различните гледни точки и на дясното и лявото, което ще го имаме в конкретен случай. Губещи за концесионера е единствения, който ще изгуби, е България. Цялата идея на правене на бизнес е да може да се намери добрата пресечна точка между държава и бизнес, така че двете да върват заедно и да се развиват заедно. Добре, благодаря господа. Огромен въпрос, дали държавата е добър стопанин, това този въпрос няма да може да го решите вие. Много се спори в... Частната добра КТТ беше спасена от лошата държава. Аз лично се радвам, че този дебат се вижда лявото идея. Хубаво да се каже кога фалира КТБ и защо фалира КТБ. Добре, нова тема ще ви поканим пак. Благодаря, няма време. Христо Гаджев, Христо Пламов, благодаря много за вашето участие. Следва централната мисия новини.